Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. В следващия час ще говорим за милиардите евро, които страната ни очаква да получи като член на Евросъюза за справяне с последствията от корона кризата и за стабилно и модерно бъдещо развитие. Планът за възстановяване беше одобрен и преди дни и от Европейския парламент. Общата сума е нечувана и невиждана по своя размер. 1,8 трилиона евро трябва да изправят Европа на крака и да гарантират, че ще живеем в развит, силен и богат съюз. Според правилата, всяка страна трябва да предложи своите идеи, какво иска да развива, как иска да се промени и да живеят хората. Срокът за официалното представяне на тези идеи е след около 2 месеца в края на април. Част от плана е и темата на днешния ни разговор. С допитване на живо с Alpha Research питаме, запознати ли сте в кои направления у нас ще се насочат средствата по плана за възстановяване на Европейския съюз? В кои сфери трябва да се предвидят най-много пари, данните на общественото мнение и коментарите ще чуете след малко. Ето кого поканихме за дискусията тази вечер. Добър вечер на Антон Гладнишки, експерт, съветник в екипа на вице-премьера Томислав Дончев, екипа, който подготви националния план за възстановяване и устойчивост. Здравейте! Добър вечер на Добромир Иванов, председател на българската стартъп асоциация, познавате като Беско. В европейския и в националния ни план за възстановяване една от най-сериозните цели е дигитализация и иновации в икономиката. И за да е сигурна Европа, че това ще се случи навсякъде, има дори правило задължително 20% от парите по плана да се използват за това. Силвия Георгиева също е в нашото студио. Добър вечер, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините. В плана немалко средства са предвидени за подобряване на средата, в която живеем, като се започне от модерни пътища, болници и училища, да стигнем до привличане на бизнес и разкриване на работни места. Добър вечер! Добър вечер! Студиото е и Лъчезар Богданов, главен икономист на Института за пазарна икономика, автор на редица анализи, свързани с различните идеи за развитие, залегнали в този план, с техните плюсове и с техните минуси. Добър вечер и на вас! Добър вечер! Сега е време да започваме. Да започнем, господин Гладнишки, с един въпрос, който всички си задаваме. Става въпрос за милиарди. Честно казано, непрекъснато тази сума, всяка седмица се цитира нещо различно, но със сигурност за много пари по този план. Европа ни дава тази определена за нашата страна сума и ние започваме, както си знаем, по проекти, или за всяко евро от тези милиарди ние трябва да докажем, че правим проект, който наистина променя страната. Какъв ще бъде принципа? Принципа е горе-долу сходен на това, което до момента сме изпълнявали като проекти, като програми по структурните фондове на Европейския съюз. Идеята на принципа е да е малко по-опростен, да няма ориентация непременно към разходооправдателни документи, а доставка на конкретни резултати, които предварително се договарят със службите на Европейската комисия. Така че договарянето със службите на комисията е точно по това какво искаме да постигнем, пречупено през призмата на това какво европейските ни партньори смятат, че е необходимо, като поне като области на политиката да бъде адресирано, като проблеми, съответно препоръките, които са отправени в годините назад към страната. Горе-долу това е рамката на цялата инициатива. Господин Иванов, здравейте още веднъж. Здравейте. Когато си мислехме за темите, проектите и толкова много сфери, за които пише в плана за възстановяване и развитие, ние, особено в последните години, изглежда, че имаме много европейски проекти. Няма да коментирам кое как се изпълнява. Има и много проекти, които се изпълняват съвсем добре. Някак започнахме да се учим как да използваме европари, но нямаме усещането, че се променяме бързо. Непрекъснато, когато искаме да покажем добър пример за използване на евросредства, снимаме Португалия, снимаме Полша, снимаме Чехия. Да, това е много голяма тема. Само ако може и по предния въпрос да кажа нещо, което просто за зрителите може би е важно, е, че всъщност бенефициента на
всички тези пари, които кандидатства е самото правителство. В момента има никачени 48 проекта, които нали, има време, през които те могат да бъдат още променяни, добавяни още, но всъщност нашето правителство трябва да ги защити 48 проекта и вече това, което бъде защитено, то всъщност се изпълнява и ще стига до хората по различни начини, които са да, подобно на това, което се случва и преди. Това е доста важна тема, защото според мен нещо друго важно като очаквания към хората е, че ние няма да станем по-богати с изведнъж да станем Швейцария на Балканите, защото са дошли 12 милиарда евро по европейски средства. Ние ще станем по-богати като държава, тогава, когато всичките ние произвеждаме и създаваме неща, които някъде по света другите хора искат да използват и най-добре искат да плащат много пари за тези неща. Тези идеи доближават ли ни до това? Тези неща могат да създадат, средата. Те могат да, нали, заедно и парите, които ще бъдат инвестирани, и реформите, които са обвързани заедно с целия план, могат да подобрят средата, както за бизнеса, така за образование, така за общините, така всъщност за много други неща. И всъщност темата е дали този план, по начина по който в момента е планиран, оптимално от една страна залага наистина важни неща, които трябва да станат от една страна, а от друга страна вече важното е какво наистина ще се случи, понеже ние, нали, какво пише едната страна на нещата. Аз си позволих, нали, разгледах коментарите, които бяха под поста, който беше за днешното предаване във Фейсбук, и видях хората как реагират, нали, казват, а губите си ефирното време един вид да си говорите, ще ги откраднат тия пари. За съжаление, има много ниско доверие в обществото какво ще се случи с парите. Ние силно вярваме, че е възможно всичките, т.е. не всичките, но нали, добра част от тия пари, надяваме се, да наистина да се постигнат с тях неща, които от години си говорим, че трябва да стигат. Неща свързани с дигиталните услуги към институциите, неща свързани с промените в образователната система, нали, различни неща, които подкрепят бизнеса, и това наистина да подобри средата, в която всичките ние живеем. И това е шанс за всички нас, която не зависи само от правителството. Това зависи от абсолютно всички хора, които живеем в тая държава, активно да участваме в взимането на решение, какво ще се прави с тия пари и как след това те ще бъдат управлявани. Като повдигнахте темата за доверието, може би се получава до голяма степен така, защото хората виждат в различни примери някаква несправедливост от тяхна гледна точка, като например сферата на здравеопазването. И те тук ни пишат това. Ето, парите за здравна система непрекъснато се увеличава, но това не прави здравеопазването по-добро. Тогава, господин Богданов, как да вярват хората, че това, че ще има милиарди, не е непременно равнозначно на това, че нещата ще изглеждат по-добре след няколко години? Аз мисля, че в този коментар интуитивно е така напипана същината на проблема. И бих допълнил това, което господин Гладнишки каза в началото, връщайки се една крачка назад. Защо възникна този инструмент? Защо в Европа страните се съгласиха, междуто безпрецедентно в историята, с общ ресурс да, така да се каже, да си споделят едни пари, които после ще връщат общо. Или грубо казано, защо някои от бедните и от така, с по-големи дългове и дефицити ще получат тези грантове. Ами логиката беше следната. Европа заради пандемията е в много тежка криза. Някои страни са в много тежка криза. Други са като нас много бедни, изостанали все още, и едновременно с това са ударени от кризата. И когато обаче има криза, нали, е много трудно да правиш големи разходи, да правиш инвестиции. Това, което страда винаги в криза, е инвестициите. Всички урязват строителство, всякакви по-дългосрочни проекти, защото се свиват бюджетните приходи. Консенсусът беше, че за да не повтаряме това, което се случи след 2009-2010 година, нали, нека правителствата да имат ресурс да харчат. Дори тези, които не могат да си го позволят, например като Италия, например като Гърция, дори пък бедните страни като България и други страни от Източна Европа, които са ударени заради туризма и които трябва пък много повече усилия да вложат, за да направят, например, зеления преход, нали, трябва да има по някакъв начин да им се помогне. Обаче, пък като им се помага, тогава възникна другия въпрос. Да не би просто да похарчим 2-3 години едни пари и те след това пак да си останат бедни, пак да не растат техните икономики, пак да не са конкурентоспособни. Тогава някой му светва лампата и каза, аха, нали, дайте тогава да сложим две условия. Първо, нали, искаме икономиката да се преструктурира там, където сме се запътили дългосрочно. Тоест цифровизация, тоест нисковъглеродна икономика. Сега дали това е умно или хубаво, отделна тема. И второ, да видим икономиките защо са били в проблемно положение преди кризата дори, и всичките тия проблеми, които са идентифицирани последните години, те да обещаят и да направят реформи. Тоест да има пари срещу реформи. Тояга и морков, ако щете го наречете. Тоест няма да дадем едни 150 милиарда на Италия, за да продължи да си харчи и да си е същата икономика, която е била през последните 20 години. Или Гърция, или Испания и така нататък. Или, разбира се, в Източна Европа. И това е основното. Да има
да има реформи така, щото да не са просто едни няколко милиарда, които ще минат в малко бетон, плочки и стиропор и след 3-4 години нещата ще свършат. Това е замисъла и по това трябва да съдим дали плана е добър и дали ще бъде добър и дали ще бъде успешен. Госпожо Георгиева, още в началото анонсирахме, че общините ще имат сериозна роля, когато трябва да се предлагат умни решения и добри проекти. Тук ни питат, в плана е записано, че можем да построим модерни училища за 5 години. Реалистично ли е това? Изобщо, какво могат да си представят хората, които ни гледат в момента, освен един административно европейско институционален разговор? Всъщност, когато говорим за по-зелената, по-справедливата и по-социалната България, всеки от нас трябва да си даде сметка какво си представя под този лозунг и в каква България искаме да живеем. Аз лично си я представям по Хемингуей, едно по-чисто, добре осветено място. И всъщност тези средства, които всички държави членки наистина безпрецедентно се съгласиха да дадат допълнително към обичайната европейска солидарност, са точно за да преодолеем уроците от пандемията, така че и да си дадем сметка, че нищо вече няма да бъде същото. Нито срещите, нито транспорта, нито училищата, нито туризма. Да похарчим тези пари за реформи. И въпрос на кураж е, какви реформи ще направим. От гледна точка на общините, ние сме ангажирани все още да се грижим много за задоволяване на базисните потребности на хората и да осигурим път, ток, вода, канал, хляб, аптека, училище, културно събитие във всяко населено място за всеки български гражданин. По безопасен начин. Извинете, че тук ви прекъсвам, но ние не можем да не, когато говорим за общини, за средата, в която живеем, не можем да изолираме този ужасяващ случай, който стана онзи ден с момченцето, което загуби живота си по някакъв абсолютно нелеп и абсурден начин. Именно това е средата, за която цялата среда, за която ние се грижим и трябва да подобрим с тези средства, но от друга страна не трябва да забравяме и куража да правим реформи и ние виждаме в плана реформи към дигитализация на общинските услуги, които ще бъдат полезни за целия бизнес и за всички граждани. Два примера ще дам. Дигитализацията на системата за издаване на разрешенията за строеж. Това беше една много дълга битка на общините да се направи тази реформа. Тя не е никак малка и изключително ще улесни строителния бранш. Какво ще промени това в едно изречение? Издаването на разрешенията за строеж ще става изцяло по дигитален път. От една страна ще спести много време на бизнеса, от друга страна ще притъпи корупционния риск във всички звена по веригата. И немаловажното в тази реформа е, че ще накара всички институции, искат или не искат да споделят своите регистри именно в подкрепа на бизнеса. Друг такъв пример е дигитализацията на общинските регистри. Ние пазим регистрите на населението от 130 години насам. Може да изглежда съвсем просто и елементарно усилие, но то не е направено повече от 20 години. Със средствата от плана ние ще дигитализираме общинските архиви и така електронните услуги, които предоставят общините, ще бъдат изключително улеснени. Господин Гладнишки, това, че толкова различни сфери и различни разчети са направени в плана, не размива ли малко основната идея? Не се ли разпиляваме в прекалено много посоки да си свършим всякаква работа започната и недовършена? Това е всъщност план, който трябва да помогне на тези с бизнеса за това, че пострадаха от корона кризата или трябва да прави някакъв нов тип икономика и среда? Защото при нас проблемите са сериозни и в двете насоки. Задавате серия от ключови много важни въпроси. Аз ще започна отзад напред. Дали всъщност инструмента е с дизайн, концепция на идейно ниво е замислен, че да отговори на предизвикателствата на корона кризата? Ми всъщност отговора не. Има други инструменти, които се грижат, други инструменти на ниво Европейски съюз, други инструменти на национално ниво, които имат за задача да борят непосредствено последствията от кризата. Докато този инструмент се гледа малко по в средносрочен и дългосрочна перспектива, това е което господин Богданов загатна, реформите, които ще променят съществуващото положение, съществуващите проблеми, които са ни пречили до сега да растем,
така, щото да повишим потенциала на икономиката, така, щото да можем да растем повече. Това и което беше загатнато също, да намерим онази ниша, в която да имаме предимства сравнителни, конкурентни, така че да се реализираме на пазара и да се наложим. Това до някъде отговаря и на въпроса ви дали всъщност трябва да се разпростираме навсякъде. Дали трябва да приложим цялата палитра на правителствената политика и да реформираме навсякъде. Значи по тази тема конкретно за нас първо сме благодарни и поздравяваме за това, че се насочва все повече според мен с всяка следваща версия в посока наистина иновациите и нещата, които могат да ни издърпат напред. Според мен като препоръка, ние трябва да се опитаме този план да бъде в някои си части поне изпреварващ, а не да е догонващ. Защото за момента за мен лично това, което го виждам в много голяма степен, всъщност ние догонваме неща, които от години ги изоставяме от много други държави в огромна палитра от неща. Ние не, че не ги изоставяме и че не е важно да ги направим всичките тия работи, но ние трябва да имаме визия всъщност къде са нещата, в които ние искаме да почнем да изпреварваме. Дали това ще бъде свързано по някакъв начин с фундаментална наука, с научно-развойна дейност. Което обаче е много свързано пак с всичките въпроси, които ме е интересно дори и вие да разкажете повече за начина по който ще бъде проследено как ще се изхарчат всъщност тия пари. Едно от добрите неща по принцип е, че те ни ги дават повечето от тия пари срещу резултати. Тоест, те няма нали да ни ги дадат предварително. Да, хората тук питат кой ще ги разпределя тези трилиони и срещу каква комисионна и е много хубаво да има много пари. Едното да нещо, което е срещу резултати. Не, че това гарантира абсолютно всичко, но ние трябва да свършим като държава някаква работа. Съответно, цялата тема нали, за нас, което е в това да се бориме да бъдем изпреварващи, за нас колкото повече от тия пари бъдат все пак обвързани с пазарната икономика, а не с грантове. Какво можем да произвеждаме, за да бъдем конкурентни? Бърз въпрос и моля... Примерно, може да се борим. Това като цяло е дългосрочно. Аз днеска гледах, например, Израел от 70-те години, колко десетилетия всъщност те са инвестирали предимно публични средства, докато изградат тая държава, която в момента толкова много неща изпреварва. Съответно, това е дълъг път. Това не е нещо, което да го правим отнеска, но колко по-рано го започнем този път, толкова по-добре. Съответно, това може да са неща свързани да открием нови материали, да открием новия графен. Може да бъде свързано с всичките тия индустрии на бъдещето около роботики, около всичките космически технологии, автономните автомобили, всичките места, където света още не ги е измислил как да работи. Нали, това ние да не чакаме Европейския съюз да ни измисли правилата и ние да ги препишеме, а ние да създадеме средата, която е лесна за другите, да има достъпа до хора, да има достъпа до финансиране и да има лесна среда, така че да искат всеки откъдето и да е по света, да дойде в България и да знае, че тук ще му бъде лесно да го прави. Лъчезар Богданов, поставя ли се по този начин с тези цели в бъдещето противопоставяне и конфликт между традиционното производство и бизнес и по-иновативните хора в бизнеса? Този по-новия вариант на плана, като че ли е търсен отговор, нали? Т.е. там да има за всички по-малко в частта за специално за бизнеса, т.е. разширен е този компонент, може би точно с тази идея. Ние след малко ще чуем един представител на работодателска организация. На мен това, което ми липсва, е, като пак се върнем към реформите, някак си ми липсва това, което е отвъд тези чисто технически промени, които трябва да се направят. Значи, хубаво, имаме някакъв проблем с насърчаване на възобновяеми източници. Добре, ще променим там нормативната уредба, ще направим нещо. Имаме някакъв проблем, който нали, комисията казва, че трябва да направим нещо с 5G мрежата, защото нали, трябва да сме дигитал. Но въпросът е да направим и някакви наши, т.е. отговор на някакви наши проблеми. Т.е. тези загатнати в плана, обаче някакси няма особена смелост. Ние казваме ли, например, че няма да даваме вече пари на центрове за професионално обучение, дето десетки хиляди нали, безработни хора, с които едвам четат, получават тапи за френски език нали, или за готвачи. И ще ги дадем тия пари, да речем, на нови инвеститори, които кажем, ако направите инвестиция Х и вкарате машини Y стойност, може да обучите 100 работника с наш ресурс. Например, а ще дадем ли на общините 2% от данъка върху доходите, за да имат те ресурси, между другото да оправят и шахти, и канали, и други такива местни проблеми със собствен ресурс. Когато има това проблем, ли ви липсва на, значи, това, и на това, вас като сдружение? Това е реформата, която ние не видяхме в плана, предложихме я в рамките на обществената дискусия. Това е голямата реформа, която ние не виждаме в този план и считаме, че именно това е модерния подход европейски към осигуряване на достатъчно финансов ресурс за общините, за да се грижим за всичко това, което изговорихме в началото. Да, и в цифри, ако позволи господин Богданов, по отчетни данни на Министерство на финансите за 2019 година, тези 2% са около 800 милиона лева годишно. Ресурс, който
ако бъде на разположение на общините в допълнение към този европейски ресурс, за който говорим, ние ще имаме достатъчно свобода и възможност да приоритизираме с нашите граждани това, което е най-важно за тях и да решаваме проблемите там, където те възникват. Да очакваме ли, господин Гладнишки, че може такива редакции да бъдат направени? Защо не сте ги приели до момента? Защо ги няма записани? Ами, процеса на разработване на документа не е спрял. Това е жив документ, така че продължава да съществува възможността за промени както в обхвата му по отношение на инвестиционните компоненти, така и по отношение на амбицията и смелостта в реформаторските намерения. Защо до момента не е възприета реформата, която беше реферирана, просто защото няма политическа подкрепа, достатъчна политическа подкрепа за едно такова решение. Обсъждане наистина нееднократно. Далеч не смятам, че темата е повдигната за първи път сега. В годините назад темата за фискална децентрализация поне от 20 години. Но вижте сега как се звучи отстрани. Толкова много неща са записани в този документ, накрая се говори за санирането. Не искате децентрализация, но сега казват, дават се едни пари отново за саниране. Какво бъдеще и каква модерност е за всички нас това? Интересно, истината ги намалиха парите за саниране. Намалиха ги. Аз бих искала отново да се включа в разговора на въпросите на вашите зрители. Какво ще видят конкретно те в своя град, на своята улица или в своя дом? Всъщност, чрез този ресурс, поне от гледна точка на общините, ще имаме да променим много неща и в базисната инфраструктура и да подобрим. И е много важно за нас, например, че има отделен доста огромен ресурс за осветление, средства, които много дълго са ни липсвали, ресурс за модерни болници, модерни училища. Но като казвам модерни училища и детски градини, тук не трябва да забравяме, че под модерност ние отново разбираме много базисни неща, не само STEM кабинетите, които ще направим, но дори и факта, че в голяма част от нашите училища все още няма топла вода. Така че, когато говорим за модерност, за авангардност, винаги трябва да си даваме сметка за базата, от която тръгваме. Това, което ще подобрим. Да, само нещо. Кратка реплика, след това искам две зрителски. Защото това, което говорим за общините, там наистина това е механизма. Трябва да се дадат пари, с които примерно се оправи осветлението. Но когато говорим за бизнеса, там парите не трябва да бъдат давани по този начин. Там са планирани пари, които са за дигитализация на бизнеса, за купуване на апаратури, за да станат по-зелени предприятията, но повечето от тия пари, или почти всичките, ако не се лъжа, са заложени по начин, който са директно грантови пари, които се дават. Когато станаха още в началото въпросите за доверието, всички сме виждали последните колко години вече какво се случва с грантовите пари. Нали, хората си регистрират сестрите във Враца и нали, съответно всички отговарят на едни изисквания, вземат едни пари. На нас призива ни просто да се мисли за варианти, в които тия пари се дават пазарно. Дали ще бъде през дялови инвестиции, дали ще бъде през гаранционни по някакъв начин фондове, дали ще през нещо друго, но трябва да са механизми, които всъщност да подкрепят бизнеса, който наистина работи, а не всеки, който отговаря просто на някакви изисквания. Това е голяма разлика между общините и бизнеса. Просто механизъм, който се дават пари, трябва да бъде различен. Тук обаче веднага, тук ще си позволя само една реплика. Тук съгласен съм абсолютно с пазарния механизъм и засилването на ролята на пазара, но не в точно тази ситуация. Аз преди малко казах, че целта на този инструмент не е да бори последствията от кризата, но все пак тръгваме от позиция, в която бизнеса, и вие го знаете много добре, бизнеса сериозно пострада. И в такива условия да търсим собствено финансиране и финансов инструмент да предлагаме на бизнеса, просто изглежда. Част от мерките, които правителството веднага обяви, още веднага след първия локдаун, беше точно това огромен ресурс, който през банката за Българска банка за развитие беше даден под формата на възможност за гаранции и други финансови инструменти. Ние понеже работим с стотици хиляди компании от цялата страна. Всеки читав предприемач и бизнесмен, той предпочита този тип пазарни начини на инвестиране, отколкото грантовите, понеже знае, че излезе ли грантова програма, читавите компании си казват, ние няма смисъл да участваме. Тия пари ясно, че ще отидат някъде, някакво си губим. Така че на практика много важно да стигне до реално добрите компании. Значи, за мен по-големия въпрос е дали комбинацията от реформи и механизми за харчене, поне на част от парите, ще докарат, примерно, една трета повече инвестиции частни в следващите 7-8 години. Така както е написано? И така се каже с 50 на 50. Известни притеснения. Значи,
да се върнем пак. Нали, как да расте Европа? Европа очевидно не е двигател на световната икономика последните 10-15 години. Как да се върне? Трябва нещо ново да се направи. А ние пък сме в опашката на Европа. Тоест, при нас трябва да отварят заводи за милиарди, трябва да идват световни гиганти, разбира се, български компании, които могат да растат, да се както... За да стане договорване и някаква форма на изравняване. Ако в дадено производство сме... Ако в някакво производство правиме 100 милиона, как този завод, който е успешен с 100 милиона приходи, да може да заземе 10 пъти по-голям пазар след 5 години. Две мнения от хора, които ни гледат в момента. Моля, дайте сравнение на сумите, които бихме получили ние и сумите, които са предвидени за страни сходни с България. Гърция, Румъния, Хърватия и други. И още едно, доколко в този план е предвидено нещо директно за хората, особено за рисковите групи, а не само директно за бизнеса. Моля бързо да отговорим на тези въпроси. Можем ли да сравним това, което искаме ние с съседни страни и малко ли искаме? Не сме ли амбициозни? Не ги помна числата как бяха, да. Но помна, когато излязоха всичките държави, че ние бяхме... Как стоим ние? Имаше 4-5 държави, които бяха с по-малко пари от нас, които по принцип, като брой население, бяха, нали, колкото с София, по-малко. Примерно. Сега, от друга страна, като процент от брутния вътрешен продукт, България получава парите спрямо брутния вътрешен продукт. Мисля, че сме на първо място, като най-много второ след Хърватска, като процент брутния вътрешен продукт. Така че много зависи като какво го сравняваме тия пари. Всъщност, по отношение на инвестициите в другите държави, това, което ние сравнявахме от гледна точка и на общините, навсякъде се залагат наистина за зелени проекти, за цифровизация, но и за базис на инфраструктура. Това, което винаги сме считали, че е проблем за нас, че ние харчим доста голяма част от средствата за европейската солидарност за базис на инфраструктура. Всъщност, всяка от държавите членки в момента ще използва част от този ресурс именно отново за базис на инфраструктура, защото това са бързи инвестиции, които ще позволят на икономиките бързо да стъпят на крака. И от тази гледна точка няма да се съглася съвсем с господин Гладнишки, че това не са пари за възстановяване. Напротив, това са точно парите за възстановяване, но те не са за директни помощи за бизнеса. Те са за инвестиции, които да вдигнат на крака и бизнеса, и публичните структури, така че да видим хоризонта. Иначе за какво въпрос, който беше хората, какво директно ще получат? Там има в момента в проекти, които са заложени, има пари, които са от климатици, соларни панели, нали, неща, които могат директно да бъдат потребявани. Директно за хората, особено казват нашите зрители, рисковите групи. Да, има за възрастните хора, си има доста няколко стотин милион, които са отделени, които са свързани с тяхната институционализация. Не, така, че... Може ли все пак? Може, да. Значи, пак рамката. Логиката на този план в цяла Европа и конкретно в България е следната. Понеже сте притиснати от кризата, иначе ще трябва да урежете всякакви разходи, когато ви се свие икономиката. А сега ви даваме възможност с този план част от разходите да ви ги покрие, както така, да плати сметката общия инструмент, така че да не режете и да не правите, както се нарича, остеритет, да не свивате разходи, да не намалявате пенсии, заплати, да не спирате да инвестирате в социални домове, да не отлагате ремонти на стари сгради. Това, което се случи в много западноевропейски страни и особено страни като Гърция, като Португалия, като Испания след 2010-та. Тоест, те там бяха притиснати от предишната криза и урязаха разходи. Тоест, това е концепцията, да не страда пак европейския гражданин с такива ограничения, а част от тези инвестиции, които са по-дългосрочни, да бъдат покрити от този инструмент, така че да продължат да има пенсии, да има социални разходи и други неща, които стигат до... Как сега ще видим едно допитване преди това, господин Гладнишки, и вас за директно за хората. Директно за хората почти няма инвестиция, която да няма някакви отражения върху хората и започвам подред. Първия приоритет на плана е образование и умения. Значи, това са инвестиции в нашето утре, това са инвестиции в нашите деца. За което говори госпожа Георгиева преди мъничко, че инвестираме в модерни училища, това е инвестиция в нашето утре. Това, че инвестираме в здравната ни система, това, че подобряваме достъпа до здравеопазване, това е инвестиция в хората, защото утре всеки един от нас...
дено не се стига до там, но в крайна сметка всеки един от нас може да опре до необходимост от достъп до здравна система. Сега инвестициите, които са силно критикувани в Фибран и Стереопор, са инвестиции, които в крайна сметка отиват директно в хората. На мен ми се иска да обърна внимание, тук изобщо не беше спомената в разговора инвестицията за повишаване на цифровите умения на населението. Тук предоставяме голям за нашите размери, за нашия пазар ресурс, който е насочен към повишаване на цифрови умения на населението. В това отношение България наистина е застрашена от цифрово изключване. Повече от 2/3 от населението нямат основни цифрови умения. Говориме наистина за базисни цифрови умения в условията, които бяхме в последната една година. Ние видяхме, че ние трябва да живеем, да се научим да живеем онлайн. Ако придобият цифрови умения, пък няма на какво да ги практикуват, това също не е малко. Който зададе темата за всъщност, освен че наваксваме всички тия неща, нали, за фокуса, какво повече искаме да направим. Той и към цяла Европа е този въпрос, и към България е този въпрос, всъщност. Къде са нещата, с които ние искаме, всъщност, освен да си наваксаме, да изпреварим. Сега да видим според хората, кои да са нещата. Искате ли? След това ще чуем мнението на господин Радев от Асоциацията на индустриалния капитал, когото ще включим по Zoom, да видим преди това допитването. Участвалите в него са давали до 3 отговора. В кои области приоритетно трябва да се насочат средствата от плана за възстановяване? Модернизация на образованието с най-висок процент, следвано от екологичен транспорт, енергийна ефективност и саниране, по-чисти производства, да видим следващата част на графиката, развитие на нови технологии, електронно управление, повече енергия от възобновяеми източници. Сега, ако имаме възможност, господин Радев, да го включим. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер, Румен Радев, заместник-председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Господин Радев, добра възможност ли е този план за преодоляване на последствията от кризата и в същото време за един по-амбициозен план на българския бизнес, как да се развива в следващите години? Всъщност, ние точно така разглеждаме възможността, този механизъм, а планът е част от този механизъм за възстановяване и устойчивост, да бъде прилаган. Нека да припомня нещо, което е важно. Да, това е безпрецедентен механизъм, общ подход на страните членки на Европейския съюз, който подход всъщност трябва да подпомогне липсващите или намалялите капиталови разходи, които правителствата на страните членки правят. Ако си представим, че правителствата правят едни капиталови разходи в хоризонта 2021-2026 година, то допълненията към тези или пък липсващите капиталови разходи трябва да бъдат компенсирани в немалка степен през този механизъм. Това е наистина безпрецедентно усилие. Но през този план за възстановяване и устойчивост ние преди всичко искаме както да получим и да реализираме реформи, така и да създадем базисните условия за ръст, икономически ръст. Това е нещо важно. Особено пък за страна като България, къде традиционно говорим за догонване и все като оная приказка с заека и костенурката, не ни се случва догонването. Искам да ви обърна внимание на следното. В първия вариант, който беше на плана за възстановяване и устойчивост, от общо 12,2 милиарда за индустрия и за бизнес бяха предвидени цифрови словом 382 милиона лева. А сега, в редактирания вариант? 100 милиона бяха, впрочем, за кръгова економика, но те под кръгова економика, колегите, разбираха само рециклиране. И 280 милиона за енергийно обновяване на промишлени сгради. Енергийна ефективност. Веднага забележка. Когато говорим за енергийна ефективност, имаме енергийни спестявания. Като имаме спестявания, от тях можем да възстановяваме тези средства. Винаги виждането ни като бизнес е било. Когато говорим за енергийна ефективност, дали е на жилищни сгради, дали ще бъде за улични осветления и така нататък, от тези енергоспестявания средствата да се възстановяват, така че да имаме ползването повторно и потребно на тези средства. От това има смисъл. Другото е харчене на пари. Ние добре, за... казахте в първоначалния вариант, в редактирания вариант, виждате ли промяна в приоритетите? И да помоля да съчетаем този въпрос с още един въпрос. Европа поставя за цел излизане от кризата, но една по-модерна, по-зелена и по-иновативна икономика.
Трябва ли това да се случи през раздяла с стар тип производства и стари модели на правене на бизнес, господин Радев? Аз ще започна с последната част. Старите неефективни производства и без този план и с него ще се провалят и в един момент ще отстъпат мястото си на нови модерни технологии, на предприемачи, които умеят да развиват бизнес, които се грижат за бизнес модела си, той да е устойчив, грижат се за устойчивия ръст на заплатите и на наетите мобилизирани ресурси всъщност в този си бизнес. Това ще дойде по естествен път. Но сега подред като отговор. Спрямо първия вариант, разбира се, че има подобрение чувствително във втория вариант, представен наскоро. Там имаме една обособена програма за малки и средни предприятия, което е съществено различие. И всъщност тоталната сума на ориентирани, адресирани към бизнеса пари са около 900 милиона, което е чувствителен ръст. Само че да не забравяме следното. Имаме поне два проблема в момента. Първия, по линия на ОПИК, ние се съгласихме и прехвърлихме съществени суми към антикризисни мерки, с което зарязахме напълно иновации и инвестиции. Да, ама без иновации и инвестиции няма да има ръст, разбирате ли. А нямаме ли ръст, няма оттам как да имаме и устойчивост в измененията на доходите на хората, положителното изменение на доходите на хората. Ето това е проблем. Те иновациите са цял стълб в този план. Да, ние ще ги инвестираме от инвестиции, от иновации. Това е правилното. И не забравяйте също, че дълготрайните материали, разходите за ДМА-та през последните години в България, отнесени към брутен вътрешен продукт, започнаха да се движат в едни абсурдно ниски нива. 19, 18, 17%. 18% бяха 2019 година. Очакванията предварителните за 2020 година ще са за ниво от порядъка на 15%. Как ще догонваме някои с такива нива? При положение, че страните са поставими с нашите от Източна Европа, са с относителен дял на разходи за ДМА към брутен вътрешен, за машини и съоръжения, просто казвам, към брутен господин вътрешен Радев. Продукт, 24%. Ето това е голям проблем. Накрая да ви помоля наистина в едно изречение. Какво трябва да се промени в начина, по който функционира цялата система у нас, за да сработи този план? Кажете ми го с едно изречение. Първо, всичките проекти, свързани с производство, съхранение на енергия за собствени нужди, чрез енергийна ефективност, трябва да стават според нас с дългосрочни, нисколихвени или безлихвени кредити, а не с директни субсидии. И това е правилният състезателен подход. Субсидиране може да говорим в направленията иновации, технологична модернизация, цифровизация, роботизация. Ние предлагаме в този аспект 1 милиард и 300-400 милиона. Това сме го казали като Икономически и социален съвет, заедно с синдикати и работодатели. Първото. И второто важно нещо. Трябва да се приоритизират важните проекти от общо европейски интерес. Това напълно липсва в този план. А това е същественият принос за икономическия растеж на Съюза, на всичките ни страни. Минаха микроелектроника. Благодаря. В момента водород и ние продължаваме да отсъстваме от тази карта. Простичко го запомнете. За вложен 1 милиард, това ангажира практически достъп до технологии за 10 милиарда. Благодаря. Благодаря ви. Но предимно ключовото е достъпа до технологии. Благодаря. Благодаря за това мнение. Господин Гладнишки, възможно ли е още, докато казахме в началото, до 30 април трябва да се подават тези национални планове, възможно ли е и прекрояване на отделните пера и от тук нататък, ако има силни аргументи за това? Аз вече казах, че документ е жив, той все още се променя, има възможност, но тя трябва да е изключително добре аргументирана, тъй като в процеса на разработване на втората версия, т.е. актуализирането на първата такава, ние отразихме над 90 получени становища от всички представители на социално-икономическите партньори,
до голяма степен част от тях взаимно си противоречаха и изключваха. Напълно естествено и предполагам, можете да си представите, че коментарите започваха от това, този елемент е възможно най-добрия, засилете бюджета му, до точно обратно, този елемент трябва да бъде изключен. Сега... Така че това теоретично все още е възможно. Ще върнем първата част на нашата графика, където модернизиране на образованието беше безапелационно на първо място, т.е. най-често давания отговор и заваляха много мнения на хора. Те питат какво точно се разбира под модернизация на образованието, защото само нови технологии не значи по-високо качество. Казват също така, че 40% от учениците са функционално неграмотни. Не го казват хората, това си бяха някакви изследвания. Че 2 милиона българи не могат да възприемат това, което четат, а ние говорим за дигитализация и нови технологии и модерно образование. Значи, по принцип, цялата тема за образованието, приема ние в Беско Стартъп Асоциацията, се борим за икономика, всички тия неща, но сме наясно, че образованието е фундамента. Реално върху това стъпваме и ако там не се случат промените, всичко, което ние се борим след това, ще се остане във въздуха. Това, което в плана до голяма степен е заложено, е свързано много с инфраструктурата. Нали, модернизирането на самите сгради, училищата и тия нещата, с които борават учителите един вид. Заложени са реформи. На мен лично не ми стана съвсем ясно дали има ясна конкретика какви са тези реформи, но е заложено много сериозно желанието да има реформи, а то е много нужно. То е, за мен лично това, което ние го виждаме като теми са от това, че ние имаме нужна практика от два пъти повече учители. Ние докато имаме толкова учители спрямо толкова ученици, ние няма как всъщност да имаме високо качество, да просто има недостиг на хора. Нали, това, че се дигат заплатите е добре, обаче всъщност тая професия цялата, тя трябва да става все по-атрактивна за повече хора да са там. И оттам нататък цялата промяна на учебните планове. Това с STEM образованието, това е много добро, че STEM е много добре, че се вкарва. Как ще бъде вкаран? Кажете какво е STEM. STEM е всъщност това са новите модерни предмети, които са свързани не само кабинетите, но самите програми да бъдат вкарани, повече математика, повече технологични умения. Това е много важно, но е важно то да бъде вкарано. Да, то е важно да бъде вкарано с много голяма гъвкавост, която да се даде на преподавателите, за да може да ги изпълняват всичките тия неща. Много е показателно вашето проучване и това, което хората са приоритизирали на първите три места. Добро образование, добър транспорт. Върнете, моля, само графиката, за да увидим отново. Третото беше енергийна ефективност. И третото са топлите, чисти и уютни домове. Всъщност, това са трите неща на първо място, които виждаме, които влизат директно в домовете на хората. Децата им, транспорта, който им осигурява достъп до лекар, аптека, хляб и работно място и чистия и уютен дом. И тук плана адресира всичките и трите предизвикателства. Действително за модернизирането на образованието има отделени доста средства, не само като модернизиране на сградите, но и въвеждане на нови технологии. Тук бих искала да дам един пример защо трябва да слушаме хората и да адресираме това, което те казват. През 2019 година Мишел Барние, главният преговарящ за Брекзит, на една среща на 1000 кметове от цяла Европа, дойде и разказа защо Великобритания напуска, коя е една от основните причини, заради която Великобритания напуска Европейския съюз. Той отделил 6 месеца, за да обиколи всички малки населени места в Северозападна Англия и да пита хората, вие защо напускате Европейския съюз? Най-често срещани отговори, защото Съюза не ни даде транспорт, бърз интернет и добро училище. И тук добавим, успеем да ги адресираме поне част от тези предизвикателства със средствата от плана, ние ще сме свършили една голяма част от работата за модернизиране на България. В естествено продължение, преди да чуем Лъчезар Богданов, не можеш да говориш на гладен, беден и неграмотен човек за кръгови икономики, устойчиво развитие, роботизация и иновации. На първо място това е план за възстановяване и устойчивост. За икономическо възстановяване. Все пак. Това, че икономиката искаме да я трансформираме и да отчитаме желанието да имаме зелена планета е вторичен въпрос. Европейската икономика и разбира се и българската на всяка начинка трябва да излезе от кризата, трябва да постигне бърз икономически растеж. И първото много притеснително нещо в плана, за което до сега дори не коментирахме, е, че всъщност едва 12% от средствата се предвижда да бъдат инвестирани в следващите 3 години. Тоест ние имаме криза, казваме дайте да се възстановим по-бързо, но ще правим инвестиции, най-много инвестиции 2026. Добре, чакайте, кризата беше 2020,
ама ние ще измисляме... Тоест, един от проблемите е как да ускорим процеса. Тоест, може да имаме много хубави, готини идеи, проекти, сложни, конструктивно вързани. Обаче, ако и реформите ни, и проектите ни за инвестиции са за 2026-2027 и нататък, нали, ефекта да се ползва, просто ние не възстановяваме защо, сега. Господин Гладнишки, така ще губим ценно време. И второ, само да довърши нещо за образованието и за STEM и за гладен и там какво беше беден. Значи, гладен, беден и неграмотен така, човек. За това трябва да има някаква обвързаност на реформите. Тоест и да дигнеш заплатите на учителите, да направиш хубави кабинети с микроскопи и компютри, ако имаш 20% деца, които живеят в екстремни материални лишения, ако те нямат стая, ако нямат бюро, ако нямат ток, или имат ток, ама живеят 4 деца в една стая, нямат бюро, нямат пари, родителите им да им купат книги, родителите им са неграмотни, не могат да им помогнат елементарно да си надпишат тетрадката, нали? Тоест, трябва да имаме и реформа в социалната система, така, щото не да даваме на 600 000 и повече деца по 30 лева на месец, за просто така, а да отидем там, където децата може с някаква инвестиция и социално подпомагане, те не просто да се върнат в училище, за да отчетем бройка, че са се върнали, а да научат нещо, да се ползват от този микроскоп и компютър и след 10 години да отидат в динамична, растяща икономика, в частност в компания иновативна и световен лидер, която продава на глобалния пазар и е успешна. Нали, това е в крайна сметка какво искаме да бъде 2030. А защо, господин Гладнишки, тогава го отместваме толкова във времето? Ами, не съм сигурен, че има такова отместване, но ще ми позволите само преди това няколко неща да коментирам. По отношение на въпроса ви, защо образованието изглежда така, качеството и ще успеем ли да преборим проблемите, свързани с качеството на образованието, само с модернизиране и с ориентация към STEM. Ами ето тук, наистина, апела на господин Богданов е чут и тук има реформа, комплексна образователна реформа, която е с акцент върху качеството на предоставената образователна услуга. Той говореше за социалната. Акцента ви... Като причина за образователно изоставане и неравенство. Апела ви по принцип да има реформа е чут и тук има комплексна образователна реформа с акцент върху качеството. Основната концепция на тази реформа е стига вече сме наливали знания. Искаме да изграждаме умения, компетентност за работа, за разбиране, за вникване в това, което в крайна сметка ни заобикаля. Така че тази реформа цели точно това. По отношение на апела за реформа в социалното подпомагане, отново апела ви е чут в аванс. Такава реформа е предложена. Тя може би не ви се струва прекалено амбициозно, защото тя започва наистина от А и Б. Значи, може ли един коментар? В сферата на социалната подкрепа се прави кодифициране на всичко, което държавата в момента предлага. Гладнишки, ето това е част от проблема. Значи, в плана пише, специално за социалната сфера, да, ще направим цялостен преглед и ще напишем кодекс за социалното подпомагане. Или подкрепа, как беше, вие ще кажете. При положение, че тук ще написаме едно закон за социалните услуги. Въпросът е такъв. Ние казваме, че ще пишем закони, ще направим стратегия, ще го обсъдим с хората. Това, което липсва е да има някаква смелост и дразновение да кажем какво ще променим. Тоест, ние казваме, ще е различно, ама не ви казваме какво точно ще е различно. Тоест, имаме една идея, че нещо ще променим, ама не казваме, правим тая промяна, скъсваме с този модел, който е примерно в момента гарантиран минимален доход, базов доход за отопление, коефициенти, форми, ще направим нещо друго. Аз не казвам, че трябва да се напише 50 страници в плана и детайлно да се разпише, но поне да има някаква заявка, да има ангажимент, че нещо ще бъде различно и както в момента очевидно социалните трансфери реплика, не стигат до много от бедните домакинства и деца, които не ходят на училище, така нещо да се направи. Това ми беше идеята за този коментар. То е ясно, че пише, че има проблем и че нещо ще се прави. Ама какво ще се прави? Ние не отричате, да не отричате, че в момента има фрагментираност на подхода по отношение на социалното подпомагане. Не, има ясно, различни, има различни аспекти, които са предмет на различни подпомагания, схеми, били те обвързани с законови текстове, подзаконови нормативни актове. Това, което се прави, не можете да отричете смисъла на търсенето на ефективността, на обединяването на едно място, кодифицирането и включването. Това е абсолютният минимум, от който трябва да се стартира. Добромир Иванов, виждате ли амбиция за ефективност в тези
идеи, в тези мерки, които се предлагат, които вас ви интересуват като голяма асоциация? За съжаление, точно думата амбиция, не мога да кажа, че виждам амбиция. Нали, виждам желание, виждам, че се работи, виждам как се подобри целият план, виждаме много неща, които са заложени, които са смислени, но по моите разбирания за амбиция си представям нещо много по-амбициозно от това, което е там. Което хем е по-амбициозно, хем е много просто, между другото. Защото, както говорихте за реформите за социалната, която всъщност е една от темите, така всъщност една от темите за бизнеса е, бизнесът има нужда от много прости неща. Има нужда от достъп до хора, има нужда от достъп до капитали и има нужда от среда, която му помага да си върши добре неща, т.е. да не му пречи като цяло държавата. И за нас пак в тая цялата тема много конкретно се запише, че когато стане въпрос за реформи, които касаят бизнеса, тия неща ще бъдат осигурени. И като се говорим с достъп до хора, не само образование, но как привличаме хора, как привличаме от трети страни хора, как всъщност връщаме евентуално българите от чужбина, техните инвестиции, интереси. Всичките това са теми, които, за да може да кажем, че тук наистина се мисли в посока как средата да стане по-добра, а пък това вече след това да не носи пари. Това, нали, не го виждам много ясно написано. Нали, виждам желание, виждам как, нали, се върви много посоки. Има тук една молба да коментираме следната теория, поставена в кавички. Би ли наливала Европа пари в сектори, които развиват икономиката ни устойчиво, като по този начин си отглежда сериозни конкуренти в сферата на иновациите при нас, на собствените си компании? Днеска участвах в такъв разговор. Имахме спор в екипа на тема, че все пак тия пари ни ги дават от западните сигурно държави. Сигурно вашите колеги не знам, ако някога е написал. Да, нали, за това, че един вид нямат интерес ние да сме добре. Аз не ми иска да не мисля, че е така. Мисля, което господин Богданов каза за това, че всъщност Европа изостава от Азия и от Щатите, и че всъщност Европа има нужда най-слабите звена да върват напред. И на мен ми се иска да мисля, че всъщност те имат реално интерес тук нещата се учат добре. Сега въпрос е, че наистина го имаме опита с много години, в които вече се инвестират едни пари, които масово хората нямат доверие какво се е случило с тия пари, доколко те са били ефективни по ред причини. Но И наистина, според мен ми се иска и те самите да очакват ние да много по-мъдро да изхарчиме, да инвестираме тези средства. Всъщност това непрекъснато противопоставяне между иновациите и традициите е фундаментално. То движи развитието и света върви напред благодарение на това противопоставяне, но не винаги трябва да възприемаме иновациите като нещо, което правим на чисто бял лист. Те стъпват на традиции и опит. Защо да не говорим за иновации в традиционните производства? Тази голяма програма за бизнеса от 900 милиона лева, тя не би следвало да бъде само за водородни технологии. Тя трябва да модернизира и традиционното винопроизводство. Даже повечето от тия пари не са за това. Ето тук някой попита, предвижда плана сериозни инвестиции в устойчиво земеделие. Ще успее ли това да спре обезлюдяването на селските райони? Всъщност обезлюдяването е... И по това ли? Да, имам. Всъщност, трябва да са много кратки реплики. Обезлюдяването няма да бъде спряно само с огромния ресурс, който е за модернизация в земеделието, с комплекса от мерки, който този план предвижда. И пак ще се върна на най-простите решения. Това, от което имат нужда хората. Транспорт, училище, вода, канал. Просто едно изречение. Лекар. Едното ми изречение е, че някакси ние не трябва да гледаме с това как голямата държава в момента се ни пари ще даде и ще реши много проблеми. Всички тия въпроси с обезлюдяване, с стандартни живот, това е на всички нас работа. Това общение, ние всичките трябва да се стараем тия неща и да, примерно, българското село да стане като германското, например. Това не е нещо, което държавата майка ще ни го направи. Това е нещо, което ние ще го направим, защото никой не ни кара да свърме телевизорите в реката. Само да реферирам към реформаторските усилия с всичките коментари по степента им на амбиция. В документа в настоящия му вид има 31 реформи. Аз смятам, че това е стратегически документ, който е без аналога в най-новата история на страната. Тук не знам дали ще се съгласите с мен. Пак казвам, с всичките коментари относно степента на амбиция. И ми се иска да се върна и към един въпрос, който имахте в самото начало на предаването, който да коментира, можем ли да очакваме някаква качествена промяна в резултат на този план, в какъв хоризонт да го очакваме. И ми се иска да вярвам, че наистина в резултат на изпълнението на този план ще има качествена промяна. Но не може да се очаква, че тази качествена промяна ще стане за една нощ. Или за една година. Реформи. Сега ще видим финални резултати. 4 да станат, обаче този път да станат до край. Според мен да си кажем така. Тези, които са най-важни и които ядосват хората и ги гневят непрекъснато. Виждаме сега резултати на основния ни въпрос. Запознати ли сте в кои направления у нас ще се насочат средствата от плана за възстановяване?
по-скоро да, 30,3%. Увеличил се техния брой в този един час дискусия с 6,9%. Повече знаят за какво ще се изразходват средствата. По-скоро не, 67% отговарят така. Малко над 9% са намалели хората, които не са запознати, и без мнение леко увеличение на процента и там. Аз се притеснявам, че хората още в първите думи, с които ние отворихме темата, чуха трилион, забравиха за милиард и през цялото време ни питат за какво ще го трошиме този трилион. Искам само, за да няма функционално объркване, да кажем, че трилиона трябва да си го делим с абсолютно всички в Европейския съюз, да. И то за истински умни и работещи идеи. А за нас ще са някакви милиарди, господин Гладнишко, колко? 12. Последни реплики за финал. Силвия Георгиева. Важно е да преценим много добре силите си, да сложим от другата страна мечтите си и да не се отказваме да правим реформи, за да превръщаме държавата наистина и нашите градове и населени места в едни по-добри места за живеене, където хората остават, имат работа, имат културни събития, имат път, имат чиста вода, имат чисти места. Лъчезар Богов. Първо, успеха на плана ще се мери след 7-8 години по това дали България е направила, е постигнала такова догонване или такъв растеж, какъвто, да речем, Словакия постигна преди 15-ти на години или Балтийските републики. Тоест нещо много видимо, отчетливо да се е променило, както Словакия стана автомобилна столица на Европа. Нали, ние да станем столица на нещо друго, с което да сме добри, което да дава, между другото, работи на хората в малките населени места, високи доходи и така нататък. А по отношение на реформите, в крайна сметка, комисията ще плаща пари, ако има резултат. Иначе само с пътни карти, обсъждания и дискусии, това е добро начало. Дайте да видим следващите 2-3 години дали ще има реални промени. Антон Гладнишки, вашата реплика за финал. Планът създава предпоставки за това икономиката да започне да работи на по-високи обороти. Възможност да се използва потенциала, който има държавата. Този потенциал смятаме, че се отключва с реформите, които са планирани. Наистина би било хубаво... Ще има ли още срещи и обсъждания на плана? Срещите продължават, има възможност да чуваме допълнителни мнения. Предстоят, разбира се, допълнителни разговори с европейските ни партньори. Но е много важно, тогава, когато отправяме някакви коментари към нивото на амбиция вътре в реформите, да сравняваме икономиката такава, каквато е била вчера, с икономиката такава, каквато е днес и такава, каквато смятаме, че с този документ ще стане утре. Хубаво е да имаме отправна точка Словения, Словакия или другите страни, които финал са били на може би сравними позиции, но нека все пак да се сравняваме с тази икономика в минал период, за да имаме наистина една... Добромир Иванов, много хора тук питаха, докато ние разговаряхме, ще успеят ли част от тези идеи поне да задържат младите хора тук в България, те да живеят добре, да им е хубаво тук, да имат хубава работа, добри доходи и да не напускат страната ни. Не мисля, че зависи само от тези средства. Мисля, че това е работа на всички нас. И си позволя за финал да кажа призив просто за това, че аз самия, както и целият екип на Беско, сме просто едни обикновени хора, които се опитваме да правим някакъв бизнес. Събрахме се заедно преди 3 години и всъщност и в екипа на господин Дочев ни се отвори врата да работим с вас. Отворени се врата, примерно с Лъчо Борисов и с екипа на Министерство на економиката за сега едни закони, които ще могат да минат и ще помогнат на бизнеса. И виждаме, че когато се съберат хора, всъщност можем да бъдем чути. И призвам я към всички хора, които гледат в момента. Има много теми в този план, има много заинтересовани хора. Реално ние като хора да сме проактивни, да си ги искаме всичките тия неща, да си искаме контрола над парите, да участваме в процесите, да ги търсиме. В момента са качени на Next Generation BG всичките неща, всеки може да ги прочете и да сме проактивни, понеже няма никой отгоре да ни ги реши. Това е пътя, по който трябва да се извървим, за да имаме нормална демокрация, да си имаме пазарна економика и младите хора да искат да остават. Тук да имаме изпреварващи неща, това си е в нашите ръце. Да започваме да създаваме неща, които навсякъде по света искат да ползват и да имаме повече пари всички ние. Благодаря на всички ви за участието в това предаване. На нашите зрители, че бяха с референдум, това, че бяхте толкова активни. Вашите въпроси, както винаги, ни помогнаха за този разговор. Приятна и спокойна вечер.